Здравейте с новините по света и у нас. Започна вакцинирането на хората, които са се записали в електронния регистър. До този момент онлайн заявление са дали 70 000 души, от тях 30 000 са в столицата. За сега имунизацията ще се извършва само с ваксината на AstraZeneca. Хората, които са избрали РНК ваксина, ще трябва да почакат, докато са... Това са повече от половината записани. Доставка на Pfizer се очаква в началото на следващата седмица. В столичната болница Света Анна чрез електронния портал са се записали 140 души. За сега там няма опашки. 140 човека е нормален брой за капацитета, който ние имаме. Даже бихме могли да обслужим и повече на ден. Единствената причина да бъде върнат човек е ако той има някакво заболяване или състояние, което е противопоказание за вакциниране. Това се случва рядко. Това са пациенти, които приемат някакви медикаменти, да речем променящи кръвосъсирването, бремени или други такива състояния. След консултация с лекар и преценка, те могат отново да се върнат и да бъдат вакцинирани. Тук в момента работят 4 кабинета. Имаме възможност да разкрием и повече. Имаме възможност кабинетите да работят и през нощта. Редица ограничения срещу разпространението на COVID-19 влизат в сила. В 10 области у нас се предвиждат по-строги мерки, заради които се организират и протести в някои градове. Ограниченията засягат най-вече училищата и ресторантите. На места затварят и моловете, кината и театрите. Ако ситуацията продължи да се влошава и в София, фитнесите и моловете ще бъдат затворени. А за сега решенията се вземат на локално ниво. В Плевен, където заразените са почти 600 на 100 000 от полунощи, през следващите две седмици се въвеждат строги мерки. Онлайн обучение за учениците от 5 до 12 клас, затваряне на молове, фитнеси, кина и театри. Маските стават задължителни на открито при струпване на много хора. Ситуацията е абсолютно все още под контрол. Няма такъв натиск, какъвто беше есента на миналата година. Специално в плевенските лечебни заведения. Надяваме се с тези мерки, които гледаме да са максимално щадящи все пак и за бизнеса, и за хората, да получим желания резултат от тях. В Ямбол големите ученици ще се обучават онлайн от днес до 2 април. Осложнената ситуация наложила и увеличаване на болничните легла от 15 на 20%. Затягане на мерките от петък ще има и в София и Шумен. Преустановява се присъственото обучение в висшите училища и в центровете за извънкласни занимания. Учениците от 5 до 12 клас ще учат онлайн до 26 март. Детските градини остават отворени. Маските стават задължителни и на открито, където се забелязва струпване на хора, а заведенията ще затварят час по-рано. В Благоевград също беше решено да бъдат въведени ограничения. Вчера се събира областния оперативен щаб, на който се взе решение единодушно от всички членове на щаба да пристъпим към тази мярка за 14 дни да се спрат присъствените обучения на учениците от 5 до 12 клас. Затваряне на търговски обекти като от тип молове, затваряне на фитнеси, ограничаване на масови мероприятия на открито и на закрито, затваряне на кина, театри. Данните на единия информационен портал от нощта показват, че новите случаи на заразени са 2774, положителни са 20% от направените 13691 теста. А точно преди година Световната здравна организация обяви пандемия от COVID-19. Според последните данни, случаите на коронавирус са близо 118 милиона души, а жертвите на заразата над 2 милиона и 600 хиляди. Данните са на университета Джонс Хопкинс. Съединените щати са най-тежко засегнатата държава. Преди часове беше одобрен планът на президента Джо Байден за възстановяване след COVID-кризата. Пакетът е на стойност близо 2 трилиона долара. Едно от огнищата на пандемията в момента е Бразилия, където здравната
здравната система е пред срив. В Европа редица държави – Франция, Норвегия, Полша и Унгария – регистрираха поредно увеличаване на случаите. Очаква се днес Комитетът по хуманна медицина към Европейската агенция по лекарствата да даде препоръките си за ваксината на Янсен. Това е поредният препарат срещу коронавирус, който е на път да получи одобрение за използване в Европейския съюз. 10 години от мощното земетресение разлюляло североизточното крайбрежие на Япония и последвалото цунами. Страната почитат паметта на жертвите. По официални данни, загиналите са близо 16 000, а 2500 души се водят безследно изчезнали. За днес са планирани редица изяви, в които ще се включат император Нарухито и премиерът Йошихиде Суга. Всички чествания ще са в ограничен състав заради коронакризата. На 11 март 2011 година труса с магнитуд 9 по Рихтер, най-високият регистриран в Япония, разлюля североизточната част на страната. Люлеенето предизвика мощни вълни цунами, които доведоха до повреда в АЕЦ Фукушима и до най-мащабната ядрена авария за последните десетилетия. Япония продължава да се бори с последствията от катастрофата. Виктория ще участва на конкурса Евровизия 2021 с песента Growing Up is Getting Old. Българското предложение за музикалната надпревара беше представено на специален концерт, който обедини много популярни лица от шоу-бизнеса около проекта Евровизия в България. Българската песен носи посланието за връщане към корените и мястото, където всеки се чувства най-сигурен и щастлив. Такава е историята в музикалното видео на Growing Up is Getting Old, където Виктория се завръща у дома, за да се срещне с себе си като дете, което и припомня кои са важните неща в живота. Посланието на тази песен е много лично за мен, защото я писах в такъв момент, че някакси се чувствах малко загубена, имах нужда от семейството си, исках да ги видя, защото бях далече от тях. И някакси през това време осъзнах колко ценно е семейството и колко трябва хората да се грижат за семейството си, да ги оценяват, да не пропускат един ден така да е загубен за тях. Още информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение. А след секунди от Павлета Тързийска ще разберете и какво време ни очаква.